слово след ни отчеква се наближо вам отирам на моето ниво се налгаш горе полека почнуваш да пагаш доле голема вистина е да я повторям новото нещо враг под кегово ведам извънредна инспирация стил креация айде мрачи кажи им за моята демонтация почнувам сега същина тая сакам соло моят гор во минатото се бракам еден че кор по-близко до мене твоята измина веке кел Прашувам само, дали я отворам историята своя Сам си я творам, како мрав идея, що всекой ден ги газам Твоята фаца се е повеке я мразам Небесна светлина пред мене се отвара Египетската гробница, съществото го стара Църна слънце, коли пак тебе те става на преките носа Место моята глава, защо ме водиш во пещера глува Що ке биде наши, ке знае да го чува животното во мене Копа на края, от ке експлодирам Кога мракотът подземни отвида Живи кеве закопава мъртва пирамида Ради що почнува страдални от да страда Щом навлезе в вселенска барикада Изгледа дека ова е опасност Я съм човек що живе в стварност Опасността те тера да внималаш в живот Движики се по улицата и отиде пилот Доага смъртта по полеко да гръб Не предупредува те боди со сръб Що сте тера за мене да се справиш Гледа волен Моята слава мало копиле дойде продължувам поната му низ времето се движам невините тишина моя кол ги нижам овал фазива не може да се спречи додека мрачни от не се излечи сега ви кажувам и по-то не повторювам с ова твио стил не го живи тъп стоювам за твоето изкуство станувам густо сите кеве изпратам на местото пусто немаш време за моята мисла от позади ангелот от мрак от веднъж тебе ке те сгази Гледам се когаш пред мене Никой не може мак мисло от ги смирени от да ги смене Бо пустина живеям и творам Моята душа сега сам ке си я сторам Армагедон от се повеке в ова се доближува Кръст от мрачни от и подземни от се сближува Демон от предратата пристигна тропа Моята димензия в глава ке се закопа Твоята иллюзия и темното тело Се изградува моето главно дело Провокация на умът бо мозък от вещина Очите на разум Се спуща без светлина, екзекуторът полека Главата я крева, сечилото света се крева голема зева Немам време за таквите, како вас две опатувам Кай мрачни от вас, инспирацията ме тера Понатаму да живеям, а чувството во мене Да подливеям, животът е суров, а реалността бедна Айде кажи коя е жертвата, след да се прашуваш дали Яз има мок или овайден дейл от проклетната ног Моята мисла е наречена философия Опасността просто на